Няма страшно, хей-хо, огън е брашно, хей-хо, чудно как, но при нас идва целен ден. Веселушко се смее, и кратко сълзиле, луби слава вечно блед. Хей-хо, идва целен ден, хей-хо. Знайко е голямо миг, виждам и само спи, аз съм хитко пак нещи. Хей-хо, идва целен ден, хей-хо, при нас идва целен ден. 7D. Огледалце, огледалце! За загрявка иде ред 1 и 2, 3, 4 и 5. Ние древни сме, но с мускули спортуваме, не се щадим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не можеш прав да угасна веде. Направих 4. Готово. Хайде, раздвижи се! 1, 2, 3, 4. Давай прекрасна, хайде пак! Мах с ръка и после с крак. Хайде, разкърши перата! Оле! Болят ме крилата! Силна е кралицата! Най-красива на света! Кажи хей! Силна е кралицата! Най-красива на света! Какво? Това не е вярно! Аз съм най-красивата на света! Естествено, Хилди Уилди. Искам огледало да ми каже, че съм най-красивата! Ти имаш мен за това, моя лъчезарна. О, Грими, колко си мил! Но искам мое си вълшебно огледало да ми го казва и го искам сега! Моля те, Грими, Уими! Не мога да устоя на бебешкия говор. Г! Отивам! Г! Добре дошъл в магазина за вълшебни огледала с Калиок. Ако го нямаме, не е магическо или не е огледало. Здравей, красавец! Виж тази рамка! Гледни се само! С какво да помогна? Искам най-доброто ви вълшебно огледало. Това бебче е най-популярният ни модел и ни е останало само едно.